пощенските колове не са пощенските колове на ЕКОН не са тези колове, които са на Българска поща. Но няма никакъв проблем да напишеш нали, кола на Български пощи, нали, т.е. с самата система ще се конвертира, тъй като зоните на разделение са по различен начин. А може ли село да пробваме? Какво? Село. Не, село. Добре, кое е село? Благоевградец. Да, Благоевградец. Добре, да я кажете какво сте адрес за Благоевградец. Добре, да села, дето им се добират имената. Защото аз там не виждам да бъде никъде пише. Ако има дублиране на имена, гледаш пощенските клубове. Искаш ги от клиентите. Иначе няма... Списъкът излизат всичките нощи. Трябва да се адрес София, защото не знам адрес за Благоевградец. Някой има друго може да каже точно въпрос е, че едни и същи села в България са едно и също име, се различава област. Да, много средно. Тогава гледате пощенския код, иначе не става. Да, гледате на адрес, това е действително следи. Имаш име, не имаш и пощенски код. Тоест не са го връзали в камиката, ами... Значи, вързано е... Свързвате се с клиентите и гледате пощенския код. Мога да ми пример да се повтаря някакво. Бяла, значи, София. Бяла, Сега не знам кой от... Поредното безумие на ЕКОН. Този който от Сопот, нали, е малко... Какво пише област град без само Значи, сега, това е в момента, който е правил валидиране на адресите. През административната част включва валидацията на адресите и където може да се попълни само име, телефон, тези неща, които са задължителни с листичките, нали? Да се напише паролата, да се и така нататък. Оттам нататък търговеца да решават как ще се получи останалата част от адреса. Мисля, тук става въпрос на избор и въпрос на исторична система. Който това тя работи фронтенда, след това ще покаже каква е самата администрация. автоматизация на само Смисъл тук добре, кажеш, кой е по-добрия вариант, за да смисъл тук не могат хората да си ориентират. Примерно, кажем да си за други страни някаква област. Област не за справя. Това не е проблем, смисъл тук, че да кажем, ще да реализирам още Значи, те говорим с област, община, населено място. Това е вегнат, не? Община няма смисъл. В една област няма аз мисля, или другия вариант, която да ти даде възможност след държава избираш област и след това купуваш град и даже преценка място, може да е директно това област. Тя, примерно, знаеш на квартал... Да, някакво нов блок. Нов блок, нов адрес. И примерно, жека малко. Методите, които са толкова казваш, 158 повече. Малко коя? Малко едно. Малко едно. И блок примерно 146. Значи, тук има само да обясняваме една зависимост. Когато е попълнен квартал, нали, трябва да се попълнят блок, вход, етаж, апартамент, ако е попълнена улица, задължително трябва да попълниш нова система, да не допуска според зависимост, защото попълниш квартал на улицата. Кой блок каза? 146. Вече много няма ли? Смисъл, които има, обаче има миграция, които се създаде самата система. Ако адрес не е верен, няма да видим. Не, мога. Няма.
пуска PowerBook на чужда сметка. Ами в случай мира, явно от 146 смисъл да се разпознава. Въпреки всичко този адрес не е точно така, имаш апартамент така нататък, с който доставиш. Така, след което имаме напред. Въпросът е тук сега, каква е цената за доставка. Значи, ето ги вариантите за доставка. Има варианти доставка за офисния фонд, доставка до офисния фонд с наложен платеж, доставка до врата с наложен платеж. Така, нарочно съм се открил избрал този продукт, защото тук съм написал някакво обемно тегло, което е огромно. В смисъл открил да се прави, че дори обемното тегло може да се сметне. Написах нещо, защото е много голямо позбавя. Нещо просто. Така, интересният вариант, който смисъл открил, била това вече от последната версия. Примерно кажем, когато си изберем доставка до офис, дали клиент си избере доставка до офис, според адреса на клиента излизат всички офиси, които ги има в дадения град. И клиента знае, нали, той може да си избере до кой офис да отиде самата пратка. Пратката не ходи до негов адрес, а да ходи до самия офис. Което е доста добре, защото преди беше, нали, ти можеш да си избереш до офисния фонд, обаче не е ясно до кой офис на фонда. В случай вече не това да си ги избереш, то офис си го казва. Така че, примерно, да кажем, може да избере не дружба. Сега, тук има различни видове варианти на плащане. Ако може да работи с наложен платеж с телефон, може да работи с всичките тези видове плащане едновременно без никакъв проблем. Който тези варианти се избере. Моето на мен да работи с такъв нямам настроен акаунт на PayPal, да не Google чекаут или такова. Акаунтите за CPB беше настроен. Да, това е настроено. От компонента на Context Express си ти е плащане? Не, плащането си от март. А това е разликата между първите две? Кеш от деливери и... Просто съм допуснал като опция. В смисъл, не съм махнал. Така, и тук нататък имаме да си потвърдим поръчката. Всичко е добре. Сега да разберем в административната част, което се получава. Казали се в дружба на фонд? Избрали е фонд в дружба да получиш. Смисъл не се видя адреси, където отиде да си вземе поръчка. Значи то ще се види в определение Адреса на офис. Адреса на офиса, значи тук ще трябва да се пита, всеки, който е тръгне да се обреш, трябва да се пита малко марта, да става адреса на офиса, защото в момента става подразбиране. Няма. Ма това не е проблем на модулния икон, това е проблем на самия virtual map. Значи това, което показва адресите, нали, адреса за доставка и така нататък, това е стандартно функционално с марта и в момента нали, той няма да разпознава това, което е с адресите. Всъщност аз съм го направил, така че който искам да го дам, така съм минал. Това приема в клиента не може ли да излиза, ако избрана тази опция? Дали ще поръчаш да излиза... Товарителността може да се вижда. Значи в товарителност и така нататък, от това нататък има абсолютно всичко. Сега тук... Да, просто е наложен и го няма. Къде е офиса? Ама точно това обяснява. В случай това, ако си го направите в самия virtual map да работи, може да работи. Ако някой иска, нали, мога да го дам, това не е проблем, но това няма връзка с интеграцията на компания. Той може да пита, че ако имаш офис на фонд дружба, и примерно, и си примерно дружба една, дружба три, въпросът да знаеш кой офис дружба ще бъде. Да, чисто и забилите гледат, защото това е ясно, нали, че... Въпросът не се да кажеш. Както вчера една колежка каза, малко се допивниш, нещата стават. Нали смисъл, така трябва да се направи. Мога на икон работи с virtual map, нали, също време работи, нали, и модерно. Но някой поиска, нали, те са два файла, които трябва да се направят по мен, мога да ги дам, защото имам да готови. Сега в административната част, което се получава, там е интересното.